Айде. Что такое? Те вишката на Дани не видиш. Виски? Да. Бориславу. Имай крылья, древние мучители. Что звери? Я вчера не Почему цветели? Мы еще попитам твою манечку. Ай, Лоля, сядь. Лоля, ты хочешь пить? Мишка, хочешь пить? Да, ты такое... Мало выскажи? Нет. Как я могу пить? Мишка не знаю. Ты такой же? Я не хочу пить. Айде, Лоля. Стойчо, айде Йовка иска да си честити рождения ден. Дай. Тя звънила, защото видяла Ало. по таблета, че... Добър ден, Йове. Благодаря, на 8 години и половина са вече. Благодаря. Ами, тази година от сегата иска да видим на втори път. Много поздрави на Грашко. Как е той? Бива ли? Нека да се. Ами мисли, почти навънка сме отчетено. И сега гости имаме неща да влизат в къщи, дечната гори, хубавето, искали вънка. Ами ти искате? Ами най-много запава ги вода към да огнище. Абе, като се скри слънцето и хладничко. Не какъв ми говори, тата колко вече чели. И там се назаят. Ами всичко добро и желая да се доиграе. Имам още една Йовка. Много поздрави от мене, Даят. Много. Здрасти. Как сте? Така. Тъй да се чува. Тъй. И ние сме те. Дядката е къща. Младо. Остарях ми ги лечила. Нещо. 56. Не съм малко, ма не са и много да ти кажа. Да. Точно. Ами, и аз се радвам, бъдете здрави и се пазете. Бастунката и кучето да дадем по вас. Бягай. Искаш ли някой, или не? Не задава. Добре. Чао. Сега, там помежду, защото нещо ще вземате. Лука, салам. Малко сол. Да, добре. Сама гледаме или друга? Обикновено самарно. Обикновено. Може и морче. Вие изделие правите ли? Да. Не се приемаш. Не, да малко. Може да направим диета сделате. Малко удобно. Искам много да година. Нищо не действиш. Една година ще дам окал. Ти взех направо. Избрах се. Взел този да ги прави. Днес и баща му. И разрадваше. Как он тръгна ваша кола. Що не се завидели? Той го взема от кошара там. Някакъв приятел. Ами, айде бе, той че сега ти ще я. Чакай, ще дойде. Чакай, нещо.
Аз първо чакал да ти казвам Да, ма вика. понеделник ще бъде. Боже, виж да ти кажа, май. Не стане. Казвам понеделник ще бъде, и аз тръгвам. Я бе пепел ми забравя. Аз ще ми. Дай да се чукнем една и после. Айде сега, добре дошли. Айде. И назад. Како много манинко си налял стойче? Ми, той е... Здраве. Чакам да не Мишо, се напи. той няма нищо. Айде. Аз съм шокат. Да, ами какво ще да? Айде точка. Той Дани точка Бежите, здраве. Ама какво да се разказва, момче? Нали, а то няма, на стои не отива. Нали, на Мишо към кола ли за пампен? Няма. Не, тук пиво не кърпа се да взема. Како, пини? Не, майка му си да е веднага. Тото е ликьор, макар. Не е силно. Не е силно, макар. Тя пил иски го и че аз ще дам друга чаша. Не пиеш ли уиски? Така, на всеки има ли оприличи? Това. Не те, що ме ли? Спирата на спиране. На вы на практически. Новый знаешь. Тя на това. Там е по-голямо. Да. Обаче, Пенка, чудата ми дъщеря.